Да. Които трябва, да. Едно здравейте от нас, първо да се представим. Не се познаваме с никой. Съм Радослав Георгиев. Двамата сме студенти в ФМИ, Софийското. Понеже в Пловдив има ФМИ, като казвам тук ФМИ, хората се бъркат явно с кое, за кое ФМИ става на въпрос. Двамата сме учим за програмисти, да ли ставим, ще видим. И това, което благодарение на Гено ще ви презентираме днес, е компанията, която се опитваме да стартираме. Компания сме още на абстрактно ниво, защото няма регистрирано на ООД. Но да кажем, да, компанията, която искаме да стартираме, GameCraft, като става въпрос за Gamification as a Service. И първо да минем през тима. Сега сме тима човека. Това е моя милост. Това е него. Да. И това е момичето, което не успя да дойде, но тя ни е дизайнерката и прави много готини неща. Много си горден с нея. Да. Тя владее Photoshop, Illustrator, CorelDRAW и всички страшно звучащи за програмистите неща. Та, по-точно е Gamification. Аз правих една презентация на BG Java User групата в Телерик на тази тема и там Гено ме покани да дойда тук на съответното Open Coffee. Все пак, колко от вас са чували за термина Gamification? Добре, значи има за какво да обяснявам. А колко хора от вас играят игри? Или са играли някога? Някога. Става въпрос само за компютърни игри. С карти също става, табло, шах. Значи ще бъде интересно. То живота е най-добре. Супер, това е, да, това е въпрос беше. Нали, какво точно е Gamification? Да, думичка на английския термина за български, ще ми е трудно да го преведа, но игрофициране, мисля, че звучи доста добре. Понеже тук има човек, който държи на българските думи и термини. Та, в игрофицирането, в Gamification има думичката игра. Та, абсолютно всички сме играли някакъв вид игри. Някои от нас са играли и компютърни игри, като колко от нас са играли компютърни игри, все пак да видим да си дигнем така. Добре. Аз имах следния проблем, като бях малко по-малък, сега съм на 20 години, пак съм малко. Като бях малко по-малък като тинейджър, играх по страшно много игри. И майка ми не се радваше на това и постоянно: Радославе, няма да си изкарваш парите с игри, Радославе, разваряте се очите, Радославе, нищо не имаш от тези игри. И общо взето това не беше само при мен. И почти всички мои приятели, те бяха на същия принцип. Просто играеш игри. На 16 години си какво да правиш, не ходиш на училище, играеш игри. Играеш Diablo, играеш Warcraft и така нататък. И нещо, което майка ми много се чудеше, беше какво толкова има в тези игри, че аз стоя и играя. И това постоянно ми задаваше въпроса: какво намираш тези игри, какво намираш тези игри. И аз си по едно време започнах да се задавам въпроса: какво намирам в тези игри. И до едно време не успях, не може да си отговоря, просто са ми интересни и ги играя. Но с зараждането на този термин Gamification, общо взето са игровите механики в non-game environment, т.е. игрови механики в нещо, което не е игра. И да си отговоря на този въпрос, какво толкова ме държи в тези игри, са точно тези игрови механики. Какво представляват точно тези игрови механики? Има едни зли хора, наречени гейм дизайнери, които по цял ден работата им е да мислят как да те накарат ти да стоиш в тази игра. Единственият момент, в който се отделяш от монитора, е когато отидеш да пикаеш. Не мога да пикаеш пред компютъра. Не, че не можеш, но не е препоръчително. И въпросът е, че тези гейм механики, няколко човек са осъзнали, че са много мощно психологическо средство. Т.е. това си една психология, как да накараш човека да стои пред компютъра и да играе дадената игра. И точно тези гейм механики бяха отговор на въпроса: какво правя аз пред тези игри, какво толкова ме държат. И точно тези гейм механики, ако ги вземеш, гейм механиките, и се приложат някъде другаде, истинския живот, така наречените истински живот, в нещо, което не е игра, и става супер яко нещо. Оказва се, че точно тези гейм механики, ако се вкарат някъде другаде, ако, например, Foursquare, колко от вас ползват Foursquare? Добре, значи бързо обяснение за Foursquare. Това е приложение за смартфони, където обикараш в Пловдив, например, и има списък с места. Като има, например, тракийските катми, Одеона и разни други кафета, отиваш там, действието се казва чек-инване. Тоест казваш: аз се намирам еди къде си, и то засича там с GPS и го качва
към техните сървъри, като цялата идея на Foursquare е, че ти се състезаваш със своите приятели, кой колко точки ще събере, като точките се дават за посещение на различен вид места и за различна бройка места. И точно това нещо, ходене навънка, обикаляш из града, отиваш по кафета. С игровите механики, т.е. казваш, аз съм на това кафе, аз съм в тракийските катми, понеже днес бях там и са доста вкусни, и аз съм на тракийските катми, ти получаваш 5 точки за това. И на края на седмицата се показва една ранглиста, лидерборд с приятелите ти и се казва, нали, Радослав Георгиев е на второ място, защото на първо място е Виталий Филипов, който обикалял повече през седмицата. И ето един много хубав пример с Foursquare, как тези игрови механики могат да са силни в нещо, което не е компютърна игра, което не е World of Warcraft и което не е StarCraft. И за какво всъщност става на въпрос? Това са няколко основни ключови думи. Сега ще опитам да ги преведа и на български. Engagement е обвързване един вид. Fun е забавление, loyalty е лоялност. Тоест, това, което гейм дизайнерите търсят, когато правят дадена игра, част от нещата, разбира се, е как да обвържат децата, тинейджерите и възрастните хора с дадената игра, как да бъде забавно, защото все пак това е игра, трябва да бъде забавно. И тук вече лоялността идва като част от външния свят. За лоялност много, най-често говорят маркетолозите, т.е. те много се интересуват как, дали хората са лоялни към даден бранд. Дали ако аз го питам какви обувки да си купи, той ще ми каже купи си Nike, защото мен ми харесва Nike и Nike са правили разни неща за мен и така нататък. И като се навържат тези три ключови думи и се пакетират в едно нещо наречено gamification, което си е buzzword или много често споменавана дума. В смисъл, хората постоянно я дъвчат за всяко едно нещо. И другото важно, като излезем от света на компютърните игри, е точно driving user behavior или да накараме някой да направи нещо. Както компютърните игри ме карат мен да седя по 8 часа, да си купя слушалки с микрофон, за да си говоря с приятелите по Skype, например, за да може по-добре да играем дадената игра, да си купя мишка, да си купя клавиатура, да си купя по-хубав монитор. Самите компютърни игри мен ме карат да купувам разни неща. Тоест, те точно това правят, driving user behavior. И gamification-а, игрофицирането, взима тези игрови механики, взима тази психология, и използва най-често точки, класации, постижения, achievements на английски, ползва се виртуални пари и с абсолютно всичките тези средства и с всички тези игрови механики, като ги вкараш в нещо реално, за пример Foursquare, другия пример е Farmville, което с 100% всички сте го чували, там се използва доста силни механики, като вкараш в нещо реално и става вау, имам повече потребители, потребителите ми са по-лоялни, потребителите се забавляват и като цяло моят продукт се оказва една игра, което е супер яко. И понеже времето е ограничено 30 минути, по принцип за gamification може да говорим супер много. Ако ви е интересно, след това може да ни питате, но за най-черпателна информация е този човек. Той е така нареченият евангелист на gamification движението. Гугълнете го и може да му изгледате на негова едночасова лекция, където обяснявам много добре как точно игровите механики и психологията за тях влияят на хората в истинския живот. И все пак да се върна на нас, защото за нас става въпрос, ние сме дошли тука. Това всъщност правим в GameCraft. Тоест ние предлагаме Gamification as a Service. И ще си кажете какво значи това, Gamification as a Service. Това малко е повлияно от там Software as a Service и останалите неща, които се срещат в термини в програмирането. Но какво означава Gamification as a Service? Това означава, че собственик, например, на електронен магазин не му върви много добре с самите продажби, самия сайт. Няма достатъчно хора на него. Идват хората и веднага си отиват. Стоят по 10 секунди, твърде пари за маркетинг, не се получава. И това, което може да направи, например, е да дойде при нас и да ни каже такъв ми е проблема, чух за gamification, може ли да направите нещо? Не искам сам да си правя играта, може ли вие двамата да ни помогнете? Ние казваме, окей, какво точно искаш? Хората да стоят повече, хората да купуват повече или други различни цели. Поставя някаква цел и ние благодарение на игровите механики, Витя, той е гейм дизайнер, той много и разбира тези неща, правим игра. Игра от самия сайт.
оформяш по определен начин действията в сайта, логване, попълване на профил, купуване, обвързваш го с Facebook, с Twitter. По такъв начин, дизайн, правиш игра, правим тази игра, слагаме го като, ако човека няма програмисти, ние сме насреща да го допълни към кода, качваме го там и гледаме дали хората, вече като дойдат на този електронен магазин с геймификейшн, т.е. игровите механики, дали ще се повиши нещото, което дадения човек им иска. Като освен това, не работим само онлайн. Един от сега от клиентите ни е да направим игра за Европейския ден на предприемача, т.е. иска да направят самото събитие, някакъв семинар, да се направи по-интересен. И пак, работата е като гейм дизайнери. Използваш игрови механики, използваш психологията за тигрите, виждаш какви ресурси имаш налични и правиш игра от даденото събитие, като игрите могат да бъдат най-различни. Така. Като това, което правим, наистина е гейм дизайн за абсолютно всичко. И ние от колко? Два месеца някъде? Два месеца бутаме идеята да се занимаваме с геймификейшн. Още не сме регистрирани като ООД, но до сега сме се пуснали по пързалката надолу. Тоест работим вече с CGArt. Не знам дали сте го чували. Това е социална мрежа за компютърна графика. Тоест, там се събират хората с Photoshop, с Corel Draw и така нататък. Та човека Ники Михайлов, може да сте го чували, той беше говорил на един от стартъп Пловдив. Миналата година. Миналата година, да. И дай при нас и каза, че иска да вкараме нужните подобрения в сайта с игрови механики, така че да бъде по-интересен. Сайта му е достатъчно интересен, но по разни причини не може да задържи потребителите си. И дойде при нас да помогнем. Това е European Day of Entrepreneurs, т.е. Европейския ден на предприемача. Поля Атанасова ни помоли за помощ, понеже там ще правят игра целият ден за стартиране на бизнес от 0 до абсолютно всичко, като бизнес планове, SWOT анализи и така нататък. И ни помоли да помогнем как тази игра, самия сух материал за стартирането и всичките му предприемачески неща, как да се обвърже с и самите игрови механики, къде да има ранг листа, къде да се дават разни achievements, т.е. разни постижения. Как да потикнеш хората и да ги насочи в пътя, така че те да завършат играта. Играта е да стартираш бизнес, да стартират бизнес и същевременно да им бъде интересно. И третото нещо, UMO. Ти ли ще оправиш съмишлението? University MMO. MMO е Massive Multiplayer Online Game. Т.е. това е масова игра, която се играе масово. Онлайн World of Warcraft. Колко от вас чули за World of Warcraft? Да, мисля, това е нещо, в което хората прекарат страшно много време. Това е една игра, където играеш с 3D аватар, с нещо като себе си, само че в по-древни времена може да си магиосник, боец и така нататък. И въпросът е, че играеш с всичките си приятели, постоянно онлайн. И World of Warcraft е пълния убиец тук. Много хора играят, много хора играят по много време и много хора хвърлят много пари само за да играят. Има хора, които просто ходят на работа, за да могат да си плащат месечните такси и да играят лол. Та, целта на това нещо е... Да, след малко ще се върнем на платформата. Та, целта на това нещо е, понеже двамата учим в тази жълта сграда, това е FMI в София. И хищно ни харесва начин на преподаване и абсолютно цялата активност вътре. И на вас ли? Цялата студентска активност вътре в самия факултет е щупена, така да се каже. И самите информационни системи, които предоставя университета, са около 6 или 7 на брой. Никой не знаеш никой за какво служи и общо взето липсва всякаква информация. Това, което искаме ние да направим, и го направихме с един курс, е да вземем пак тези игрови механики, т.е. да превърнем образованието в игра. Като имаме една онлайн централизирана платформа, нещо като Moodle, може да сте използвали в тук техническия университет, да направим нещо като Moodle, което е онлайн платформа, която да обединява абсолютно всички дейности на университета. Тези дейности да се обвързани с нужните игрови механики, които да бутнат самите студенти. Аз да знам, че ако си напиша домашното на време, ще получа бонус точки, които ще ми се отразят към оценката на края на семестра със сигурност, не да пиша домашни накрая никой да не ми ги е чел и така нататък. И целта на цялото това нещо е да обединим
тръгнахме от факултета по математика и информатика, но главната идея е за, да бъде общо за университета, ако някой университет иска. Това е подобно на Blackboard и на CoreSkit системите с игрови механики. Та цялото чудо е да го направим това нещо, всички дейности да бъдат на едно, да бъдат обвързани с игрови механики и просто в университета нещата да протичат по-гладко. Като това го пробвахме с една изборна дисциплина в ФМИ, аз бях един от преподавателите там. И да се похвалим, по принцип на лекции в ФМИ, максимум след втората, третата лекция стоят 20 човека. При нас изборната дисциплина беше за програмиране с PHP. Почти минимума на хората беше 48 човека. Тоест, механиките, които ползвахме, бяха супер прости. Ако ние зададем въпрос, някой отговори, печели една точка. Ако някой зададе адекватен въпрос, печели 0,5 точки. След всяка лекция има незадължителни домашни, които ако се изпратят в определен интервал от време, напълно нелогичен, печелят 5 точки. И цялото това нещо се води в една статистика, онлайн може да се достъпи. И хората си гледат име, точки, и като се цъкне на името, може да види на коя лекция каква дейност има. Т.е. дали да задава въпроси, дали си е писал домашни, или дали е отговарял на отговори. И благодарение само тези три неща, под 48 човека не падаше на лекции и хората идваха, защото им е интересно. И сложихме един брояч на лидерборда, на ранг листата. И имаше страшно много около... Значи за един месец се събраха 2000 и няколко цъкания, което е доста за такова нещо. Хората цъкат в лидерборда да се гледат на кое място са и накрая дарахме на първите 10 тениски. Специално дизайните за тях. И това толкова просто нещо зарадва хората. Миналата седмица свърши курса. И последното нещо, което направихме, е да им дадем форма за обратна връзка. И обратната връзка беше доста положителна. И това ни накара, общо взето, да сега събираме екип от програмисти и да качим някакъв прототип на това УМО, да пуснем API и да го дадем студентите, сами да го развиват. И ще видим доколко ще успеем с... Да, имаме одобрение от декана. Декан каза, че е супер яко. Ние сме надъхани да го правим това и ще видим. А от колко човека беше курса? 150. Но 150 човека, това е малко феномен в ФМИ. Като се пуснат изборни дисциплини, 100 човека го записват през SUSI, се казва системата онлайн. Почти всички го записват с автоматични ботове, защото там борбата е за секунди да не изпуснеш. 50 човека се записаха допълнително с молби. И общо взето голяма част от хората там работят изобщо ход на университета. Въпросът е, че имаше от 70-80 човека едно ядро, които идваха почти редовно и си пишеха домашните. И на тях им беше интересен материал, който преподаваме. Защото има и хора, които го записват, това и го знаят. За какво да идва на лекции да слуша за обектно ориентирано програмиране на PHP, като 8 часа на ден прави това нещо на работа. И общо взето това са нещата, с които се занимаваме в момента. И тук има малко вътрешни между нас тримата, как се организираме и как комуникираме. Реших, че ще ви бъде интересно. Като в началото ползвахме Google Docs за абсолютно всичко и това, повярвайте ми, наистина е една огромна болка. Като имаш, като си отвориш Chrome сутринта, имаш 10 таба с Google документи, Excel-ове, Word-ове и не знаеш кое какво е и навсякъде някой пише. И общо взето, първоначалният подход беше бая труден, затова решихме да минем към Project Management система. Basecamp беше платена, затова си избрахме TeamLab. Не знам дали сте го чували, ние скоро не го бяхме чували. Това е руска... руски стартъп за Project Management, безплатен. Това ни подобри много комуникацията помежду ни. Между нас тримата с дизайнера, защото там може да се дефинират таскове, да се слагат майлстоунове и така нататък. Тоест, качихме си доста производителността с тази Project Management система, която ако някой ще стартира, препоръчваме наистина да ползват някаква система за менажиране, защото с Google документи само не става. И използваме една техника, наречена Помодоро, което на италиански значи домат, за Time Management. Някой да знае Помодоро? Не. Та, това е много просто, малко роботско, но много просто. Казва се, че едно помодоро е 25 минути. Когато влезеш в помодоро, т.е. когато правиш 25 минути, тези 25 минути от работа, ти нямаш право да го прекъсваш. Т.е.
почнеш и помодоро, то не трябва да бъде прекъснато. И ако имаш някакви странични интервенции, ти си ги записваш или на лист, или в софтуер, като interruptions, като прекъсвания. И общо заето казваш, трябва да дигна web. Дизайнът ми е нарязан, трябва да дигна сайта. И казваш, това нещо ми е 4 помодорота. Почваш да правиш първото, второто, третото и го свършваш. Това значи, че 3 по 25 минути си свършваш за това нещо, ти си го предвидил за 3 по, за 4 по 25 минути. Тоест, свършваш си го 25 минути по-рано, както си го предвидил. И цялото нещо, ако се спазва стриктно един месец, накрая цъкаш на статистиката и ти показва едни графики, нали? За тези неща си предвидил и колко си изпълнил и колко си. Най-честите ти прекъсвания са това, това и това. И общо взето ти си менажираш времето добре или ти не си менажираш времето добре. И наистина е полезно. Успяхме да си напишем бизнес плана на Empower за един ден. И двамата за 8 помодората май. Отне време. Цялото нещо е свързано с това, че един човек навлиза в супер продуктивност, когато е концентриран само към една задача и само към нея, само за нея мисли. А не да се накъсва, примерно да си проверява Skype, кой е писал, Facebook, къде какво е писал, къде какво са качвани снимки и разни такива неща. И затова си казва помодоро, защото е от кухненски домат. Но смисъл, един студент на 21 години го е измислил, когато искал да научи конспект от 50 въпроса по право за един ден. И си взел кухненския домат на майка си и започна да прави помодоро. Като кухненския домат, такъв часовник, да, който е настроен за 25 минути. Домата. Ти общо взето, да, наистина. И е много полезно. Ако свикнете с това нещо, да правите 4 помодорота, може да влезете в едно състояние, наричат го flow. Има доста интересна TED лекция за него, където общо взето ти си в нещо като транс и просто вършиш работа, тя ти идва отвътре, не е нужно да мислиш за нея и си много продуктивен. Като тази техника със сигурност помага за влизане на такова състояние. И ако имате някакви въпроси, тук има контакти, ще пуснем презентацията по имейла и по където още има канали. Няма проблем. И тя е момент. Да, в момента си правим сайта, т.е. дизайн е готов. И остава да направим функционалността. 40% е готов сайта, да. Геймкрафт точно. Колко помодоро са? Моля? Колко помодоро са? 16. Бая, около 20 ще идат. Има разни изкуствени интелекти, които искаме да интегрираме. После елате и се замете от нас по една визитна картичка. Задната и част е доста интересна. С Ники Михайло говорихме миналата седмица и поехме задачата вече да мислим механики за самия сайт и го правим. Има си таз в Project Management системата, направихме няколко помодората и действаме. Той в момента е май на концерт на Bon Jovi и ще го видим в седмица. Въпроси? Разбира се, предавам английски в Техническия университет. Общо взето се опитвам да бъда от тези преподаватели, дето не им заспиват студентите по време на час и се стремя да по някакъв начин да ги мотивирам да ми идват в час. Мисля, че вашата система би ми свършила страхотна работа. Трябва ли ви пилотни преподаватели в различни области? Ако правите някакви такива, не. С най-голяма област? С радост бих ви внедрила системата в часовете си по английски. Няма никакъв проблем, да. Да, и аз преподавам английски, то са кадрова техника. Това е готино и да, ще тръгне. Освен това шефа ще разреши, няма как. Защото съм... Искам също да ви поканя, което може да ви прозвучи много революционно, но организирам една конференция, която е менеджмент и предприемачество. Тя ще бъде на 21 и 22 октомври. Много ми се иска, даже бих скандализирала обществеността да ви поканя за keynote speakers. Да представите това, което правите в общата сесия, пленарната сесия. С какво бихте скандализирали с нас? Като искам малко повече, бих искала, разбира се, малко повече наблегнете на менеджерските неща, на тайм менеджмента и други неща, ще направим много хубава ключова лекция.
А кое е скандалното? Скандалното е това, че там обикновено стоят брадати професори на над 50 години, които често приливат от пусто в празно. Аз много обичам младите преподаватели. Ако ме питат, бих уволнила всички над моята възраст. И вероятно бих вкарала някакви млади ентусиасти, точно ето такива. Особено в сферата на информационните технологии, вие сте задължителни. И трябва да бъдете млади преподаватели. Какви са цените на вашето услуги? Това е наистина трудно нещо. Аз те чакам. Ние се хванахме от предприемачния вирус, тръгваме да стартираме, но като се стигна до това как точно да таксуваме хората за самата услуга, се оказва, че наистина е трудно да го измислиш, така че да не взимаме много пари от хората и все пак ние да можем да се издържаме с това, което правим. И на сега е по договаряне, но не работим усилено по модела за таксуване. Тук не е ли най-удобен модел за на час? Или на помодоро, в това ще кажа. Помодорото, да. Да, ние сме мислили, че не всички наши клиенти са запознати с помодоротата и това какво означават те за нас. Е, казваш им на час и това го разбира. Въпросът е, че някъде... Правим го динамично. В някоя компания може да не се получи и те ще ни бъдат платили. Няма да се получи при тях самото гамифициране и ще кажат, те момчета не струват и ние сме там. Да, ние сме там. Затова трябва да сме един вид гъвкави. Да имаме капаро, да имаме пробен период, ако тръгне да работи, продължаваме ние с нашите услуги. Да, това означава, че вие реално погледнато един вид гарантирате, че с вашето геймифициране за сервис дълго ще му подобрите нещата. Да, като тук за пропуснах... Това е включено в цената, така? Да, тук пропуснах един слайд, един фрейм се нарича в Паризито, един фрейм пропуснах. За платформата, като мисляме да направим една платформа, която е онлайн платформа. Което ще бъде като продукт. Вече. Като продукт с най-основните игрови механики, точки, ранкисти, achievements, постижения, значки, баджове. Както е Big Door, както е Bunchbowl. Това са в световен мащаб едни от най-големите, т.е. единствените фирми, които предоставят gamification като продукт или като услуга. И Gamify. И Gamify, не, да. Може ли предложение? Да. Като си говорим за българските думи. Игровизация, също като цивилизация, добре звучи, като глобализация и на български език игровизация ще бъде... Супер, ще се продава. Игровизация. Ние много се чудихме как да го преведем. Като цивилизация и като глобализация. Не, игровизация. Супер. Само да вметна, че самата игровизация, нали, в световен мащаб е много слабо развита все още. Защото тя е много млада. Миналата година започна да се развива. Е, от презентацията има вече бюджет около 100 милиона. Моля? От там презентацията на G4, май. Да. Има вече бюджет от 100 милиона глобално и се прогнозира, че до 2015 ще стигне 1600 милиона. Ще бъде една от основните пера за самата игрова индустрия. Само споменем, че нали, не е панацея за абсолютно всичко игровите механики. Тоест, някъде стават, но някъде не стават. Ако даден продукт просто е лош като продукт, дори с игровизацията той няма да стане по-добър. В смисъл ще бъде лош продукт с нещо, което ти дава точки да използваш лош продукт. Тоест, още по-надолу отива, да. А има ли клиенти, за които не е подходящ? В смисъл потребители, за които не е подходящо? Със сигурност има потребители, за които не е подходящо. Хейтерите. Да, хейтери. Така наречените хейтери. Но те по принцип много ни помагат да си подобрим нашата услуга. Но ние сме много благодарни. Но хейтерите пък също спомагат за бутането на игрите, понеже има 4 типа основни играчи. Не знам кой го беше измислил това. Там за Ford Player Toys. Това са психологични, да, че да не задълбавам. 80% от хейтерите са бегни плеери. В България всички са хилъри. Хейтери един вид. Защото те, персонажите, които се разделят самите хора, които играят игри, са няколко на вид. Килъри, експлоъри, ачивъри и такива, които се социализират. А, български? Да. Убийци... Хора, които обичат да правят мръсно от другите, се наричат килъри. Хора, които обичат да изследват, т.е. те имат такъв изследователски дух, се наричат експлорърс, нали, изследователи. Хора, които обичат да печелят, т.е. те, които обичат да събират точки, значки, всякакви такива неща, се наричат ачивъри. Те обичат да печелят и най-често ачивърите хорат на аукциони, където не все някой надава за даден предмет, е там има страшно много ачивъри и съответно сошалърите са
хората, които не обичат да правят сами нещо. Мисля, те са социалните хора. Това са, например, жени, които отиват на шопинг заедно по 3, по 4, по 5. Те са такива социален тип играчи, защото те, ако сама жена отиде на, отиде на шопинг, няма значение, тя няма с кой си говори. Защото ако отиде с 3 нейни приятелки, шопинга може да остане на страна, но клюките, които върват между тях, сигурно са както трябва. И още ето тези 4 типа играчи, това е много важно, защото това е към психологията спада малко. Гейм дизайнерите го правят, както казах, нали всеки ден. Те правят игрите така, че да се нагаждат към тези 4 типа играчи. Докато в останалите, например в университета или например в една голяма софтуерна фирма, там като си менажират хората, те изобщо не знаят, че съществуват тези 4 типа персонажи. И общо взето чакат нещо да се случи, прецедентно, и ще измислим решение за този проблем. Докато в игрите така се дизайнват нещата, че самите играчи да ги привлечеш към нещото, което ти правиш, а не да чакаш някой да дойде да се случи прецедент и чак тогава да дизайнеш нещо от този прецедент. Да, всичко, което играете, е една голяма манипулация. Да, абсолютно. И компютърните игри са манипулация, манипулират ви от точка А до точка Б, много успешно. Но това се забавя. Аз искам да попитам, може ли да се вкара, защото допускам, че вие го правите, може ли да се вкара, геймификейшн в работна среда? Тоест, вие наблизите ли в една така рекурсия, правяки геймификейшн, използвайки геймификейшн? Ние насами на себе си да си прилагаме? Да, т.е. това е добре. Още не сме започнали. Аз лично си прилагам. Боря си една таблица за всеки ден от седмицата и си казвам, нали, ако тази седмица да успея да прочета или каква си книга, си давам, си дигам нивото на 4 на книги и си давам и какви си награди. И мен това лично стимулира. Да, но вътре в геймплана изобщо не сме започнали. Още не сме започнали, да. В момента сме една седмица след сесия и буквално яко. Просто ми е интересно, ако си стигне до някакви по-стандартни тактики за развитие на работния процес чрез геймификейшн. Ами това се опитваме да направим. Ами, по принцип, една от основните ни части от групата, която ще таргетираме. Ох, не мога се изразявам също. Точно фирми от малки и средния бизнес, които може да им предложим на тях да вкарат геймификейшн в техния workflow, вътре в тяхната работна среда. Защото, примерно, те имат много проблеми. Примерно, служителите не харесват работата, напускат след 6 месеца, не се хефят на работното време или нещо от този сорт. И ние може да предложим някакви такива. Да, ако отиваш на работа и същевременно играеш някаква игра и си събираш статистиките за абсолютно всяко свое действие и си прибереш вечерта и нацъкаш, нали, днес съм къмитнал 5 пъти в SVN, да не съм щупил билда и така нататък. Ето е само те простички неща, ако се събират като статистика, биха били много, много по-яко в една фирма. Някъде се и събират и е супер яко там. И най-големият пример е един китаец, който е работил в една фабрика за пирони. И всеки ден е обработ, смисъл, по поточна линия минават пирони, той просто маха тези, които са изкривени или които са бъркувани и ги слага в друг кашон. И сам на себе си е наложил, аз сега всеки ден ще си броя, нали, колко пирона съм махнал и колко са в кашона. И си е подигнал продуктивността с около 300%. След това, нали, менеджерите отгоре са го забелязали. Но това означава, че под производството се е влошило. Ами не. Защо ме махнал повече пирони? И как ме махнал? Не. Той чисто и просто, всичко се случва в продължение на един месец. Нали? Менеджерът му отгоре е забелязал как той просто много бързо, в смисъл вече върви напред по точно линия, защото тя върви насам. Нали? Той върви натам и просто маха пироните с кашон върви. И е пуснал по точно линия по-бързо, там вече се задвижа от цялата. Само един китаец не стига за тия пирони, той е по-бързо от другите. Това са доста. Ти беше споменал на предишната презентация за Project Management с Gamification. Да. Имаш ли нещо в тази насока? Нещо като ние да го правим и като да съм забелязал някой да го прави? Без значение. Като идея за проект. Да. Като идея за проект, то идеята мога да кажа, че е доста проста. Една Project Management система като Basecamp и просто се навързва с Big Door. Те имат API за самите игрови механики. И това свързване, ако стане, вече всеки ден ти се водят статистики, получаваш награди, вдигаш нива за работата, която вършиш. Един вид, пак да спомена, геймификейшн, това, което дава, което му е силата на самите игрови механики, както в играта, ти като убиеш главния бос, получаваш
супер яки предмети за това нещо. Докато като пишеш, например, код, това не важи за всички, и направиш супер готин проект за една седмица, нали, браво, потупване по рамото, докато игровите механики измерват тези дейности. И благодарение на това измерване, нали, може вече да се направи абсолютно всичко. Дават ти се бонуси за това, че една седмица си къмитва без да щупиш билда. Това ще е супер яко, но ако се следи всеки един къмит, има една система, която казва, нали, тази седмица този човек не е щупил билда. И това е, ако се следят нещата, забравих кой го е казал, но го е казал много умно, whatever gets measured, gets managed. Тоест, каквото може да се измери, може да се менажира. И игровите механики доста хубаво се справят с това да измерват разни неща. И съответно отгоре, гейм дизайн и психологията доста добре се справят да ги менажира. Това е. Еми, супер.